Гласувахте ли вчера на изборите? Да. Да. Изненада ли ви резултата? Не. Не. Очаквахте го? Очаквах. Между двамата очаквах, че ще бъде. А това, че генерал Радев е първи? Ами, би трябвало да бъде първи, според мен. Ще гласувате ли на балотаж? Да. А как мина според вас изборния ден? Имахте ли някакви проблеми в секцията? Спречко ни специално, когато бях там, нямаше. Спречко ни нямаше така разминавания. Всичко беше добре. Марешки е втори в нашия град. Изненадващо, да. Изненадващо. Как си го обяснявате? Аз мисля, че младите гласуват за Марешки, тъй като чувам между другото, нали, около 20-20 няколко годишни гласуват за Марешки. Защо? Провокирани от какво? Не знам. И аз не знам. Просто не знам. Но изненадващо е. Резултата по някакъв начин до момента изненадва ли ви или го очаквате? Ами, по-скоро ме изненадва, но бях убедена, че ще има балотаж. Не знам точно. А самия факт, че генерал Радев води преди Цецка Цачева... Това е може би най-изненадващото, наистина. Ще гласувате ли на балотаж? Да. А как си обяснявате многото гласове за Марешки? Ами, може би това, което все пак прави. На практика е? Хората усещат по-евтините лекарства, горивата и това. Резултата? Как ще го... Харесва ли ви? Очаквахте ли го? Не очаквам ли беше? Ами, в смисъл, мисля, че очакват резултат беше. Очаквахте Румен Радев да води пред Цецка Цачева? Очаквах. Да, така е. Очаквахме. Почти бяхме сигурни. Почти. Да. Какво ви даваше тази сигурност? Ми дава личността на Гера Радев, компетентността му, подготовката му, човек на... Стъпва на земята здраво. И след това получил образование и в Америка, и в Русия, и доста широко скроен човек. И за това. Ще гласувате ли на балотажа? Да, непременно. Да. Категорично. А как разчитате резултата на Марешки? Той има много гласове. Изненадващо. Да. Изненадващо и се радваме за него. И ние прелестни пенсионери усещаме помощта, която той дава на пенсионерите. Каква е тя? Чрез аптеките. Чрез аптеките. И на лекарствата, да. Защото непрекъснато ние пенсионерите заделяме някъде над 100 лева за пенсия, за лекарства. И търсим неговите аптеки. И търсим неговите аптеки. В края на краища... Но той подходи много така разумно, интересно. Не от името на тази или друга партия, той реши така земно, разбрано да каже на хората какво иска да направи. Малко закъсня. Но малко закъсня. Трябваше по-рано да почне самата кампания. Самата кампания трябваше малко по-рано да почне. Макар че нямаше шансови предвидимост. Въпреки това той събра много гласове, да, в Добрич регион. Много повече от толкото тези, които предварително приказваха много. И като Трайчо, и Каривал, Калсен, и защо. Как гласуваха Добрич регион според вас? За партия или за личност? Няма представа как е. Няма представа. Но моите близки за личност и гласуваха. Гласувахте ли вчера? Гласувах, да. А резултата към момента? Не ми харесва. Определено съм супер разочарована, че хората не успяха да си дадат гласа. Мислите ли, имаше доста по-висока активност в сравнение с последните избори? Това, което видях тази сутрин, много хора са искали да гласуват, но поради неорганизираност отново в нашата страна не са успяли. А ще гласувате ли на балотаж? Разбира се. Резултатите на Марешки при Добрич, как ще ги коментирате? Той има много високи резултати, много гласове е събрал. Аз като цяло Марешки не го подкрепвам. В смисъл, според мен тези резултати са заради евтиния бензин. Всеки знае. Всеки очаква, че един вид той като стане. Как според вас вчера мина изборния ден? Там, където вие гласувахте, всичко наред ли беше? Да, всичко беше супер, ставаше бързо. И сте доволен от избора и от резултата? Ми, за себе си да. Вашият кандидат или вашата кандидат президентска двойка спечели? Не. Това означава ли, че ще отидете да гласувате и на балотаж, защото сте недоволен от резултата към момента?
Да. За референдум гласувахте ли? Да. Да, гласувах. А гласовете на Марешки? Определено ме питате за кого съм. Не, не ви питам за кого гласувате. Как ще коментирате големият брой гласове за Марешки? Еми, според мен би трябвало той да спечели. Защо? Защо? Защото 2 милиона милионери има в България. 2 милиона, дето живеят си хубаво, и 2 милиона е такива като нас, дето чакат пеките и се ослушват. А и вие си мислите, че той като спечели ще ви оправи положението на тия попейки? Еми, няма да е лошо да спечели той. По моята гледна точка, аз си го виждам, че той е от нашите, да кажем. Той е, да разбираме, че това е вашия кандидат. Еми, може да се каже, без да крият. На народа му е писнало всичко вече и опитва едва ли какво ли не. Не знам, аз се снимава вече. Не, че нещо се оправи според мен. Ето с референдум, който който се оправи, оправи. Да. С времето си. Много хора очакват промяна. Ние очакваме тази промяна от 25 години. Тя от 25 години промяна. Никъде някаква промяна да има. Нищо. Обезверен звучите. Не вярвате? Не. Москва не вярва на сълзи.